Здравейте, приятели! Днес ще говорим за нещо изключително важно, което засяга пряко всеки от вас, който получава пенсия или е на прага да я получи. Това не е просто поредната информация, а предупреждение, което може да ви спести огромни главоболия, финансови загуби и месеци на несигурност. Вашата пенсия е под заплаха. Да, чухте правилно, пенсията ви може да бъде анулирана или временно спряна и аз съм тук, за да ви обясня защо и какво можете да направите, за да се защитите. Милиони пенсионери в България живеят с постоянна несигурност, разчитайки всеки месец на тези средства за своето оцеляване. Но много малко хора знаят, че има скрити подводни камъни, които могат внезапно да ви лишат от този така важен доход. Аз съм тук, за да ви предупредя за тези опасности и да ви дам конкретни, лесни за изпълнение решения. Информацията, която ще споделя днес, е критично важна за всеки, който получава пенсия, независимо от вида и. Не пропускайте нито секунда от това видео. Абонирайте се веднага за канала ми и натиснете бутона за харесване, за да достигне тази жизнено важна информация до повече хора. Основен проблем: какво се промени и защо сега е по-важно от всякога да сте информирани. Дълги години системата за отпускане и изплащане на пенсии в България, както и в много други страни, функционираше на принципа на сравнително пасивния контрол. Веднъж отпусната, пенсията рядко биваше преразглеждана и с основи, освен при регулярните индексации или при някакви извънредни законодателни промени. Основният фокус беше поставен върху първоначалното отпускане, внимателното доказване на осигурителен стаж и доход и съответствието с тогавашните законови изисквания. Пенсионерите можеха да бъдат спокойни, че щом веднъж са получили решение за пенсия, техният ежемесечен доход е сигурен и безпроблемен, освен ако самите те не поискат преизчисляване или промяна на обстоятелствата. Тогава НОИ или Националният осигурителен институт реагираше предимно на подадени от гражданите заявления или при явни сигнали за нередности. Обменът на информация между различните държавни институции не беше толкова бърз и автоматизиран, колкото е днес, което създаваше предпоставки за по-трудно откриване на несъответствия. Днес обаче ситуацията е драстично различна. През последните години в стремежа си да се пребори с измамите, да оптимизира бюджета на осигурителната система и да приведе българското законодателство в съответствие с европейските норми, но и въведе нови, много по-строги механизми за контрол. Вече се извършват не само случайни, но и регулярни периодични прегледи на правото за получаване на пенсия. Това е особено актуално за пенсии, отпуснати по определени специални закони или с определени специфични условия, но обхваща и голям кръг от останалите. Увеличен е акцентът върху актуалността на данните и декларираните обстоятелства. Дигитализацията и автоматизираният обмен на информация между НОИ, Националната агенция за приходите, НАП, гражданска регистрация и административно обслужване, ГРАО и други институции означават, че всяко несъответствие може да бъде засечено много по-бързо и лесно, отколкото преди. С други думи, дори вече отпусната пенсия не е завинаги гарантирана без активна проверка и съдействие от страна на пенсионера. Пасивната позиция вече е рискова и може да доведе до неприятни последици. Затова е жизнено важно да бъдете проактивни и информирани. Подробен анализ, какво трябва да знаете, кой трябва да се притеснява и кой не толкова. Вашата пенсия не е безусловна даденост за цял живот. За нейното получаване съществуват определени условия, които не само трябва да са били на лице към момента на отпускане, но и да продължат да бъдат спазвани през целия период на изплащане. Националният осигурителен институт, като основна контролна институция, има правото и задължението да извършва проверки по всяко време, за да гарантира законността и справедливостта на пенсионната система. Всяка промяна в обстоятелствата, които са били в основата на отпускането на вашата пенсия, може да доведе до нейното временно спиране или дори окончателно прекратяване. Кои са основните причини, които могат да доведат до анулиране или спиране на пенсията? Отпадане на условията за получаване, това е най-честата причина. Например, ако получавате инвалидна пенсия, но вашето здравословно състояние се е подобрило значително или не сте се явили на контролен преглед пред Териториална експертна лекарска комисия, ТЕЛК, или Национална експертна лекарска комисия, НЕЛК. Друг пример е, ако получавате наследствена пенсия, която е обвързана с условието за обучение и вие прекъснете образованието си, ДОС, подаване на неверни или подвеждащи данни при отпускането, това е много сериозно нарушение, което може да доведе не само до анулиране на пенсията, но и до търсене на наказателна отговорност и изискване за връщане на всички надвзети суми с лихви.
Дори години по-късно НОИ има право да провери достоверността на документите, представени при пенсионирането ви, особено ако възникнат съмнения. 3. Работа на пенсионер без да е уведомил институцията, ако получавате пенсия, която е обвързана с условие да не работите или да работите на определена длъжност или за определено възнаграждение и вие нарушите това условие без да уведомите НОИ, това може да доведе до спиране на пенсията. Автоматизираният обмен на данни между НОИ и НАП прави засичането на такива несъответствия изключително лесно. 4. Продължително пребиваване в чужбина при определени типове пенсии, особено при наследствените пенсии или ако сте получавали пенсия по международен договор, може да има изискване за периодично подаване на удостоверение за живот или други документи. Неизпълнението на това изискване води до спиране на плащанията. 6. Неявяване за контролен преглед или непредставяне на изискани документи. НОИ може да изиска от вас допълнителни документи или да ви призове за преглед. Ако не се отзовете в посочения срок, това автоматично води до спиране на пенсията. 6. Неактуални данни в регистъра, промени в адреса, личните данни, смяна на име при брак, банковата сметка, на която получавате пенсията. Всички тези промени трябва незабавно да бъдат декларирани пред НОИ. В противен случай може да възникнат проблеми с изплащането на пенсията. Кой трябва да се притеснява най-много и кой не толкова? Най-много трябва да се притесняват пенсионери с инвалидни пенсии. Това е една от най-уязвимите групи. Вашата пенсия е пряко свързана с експертно решение на ТЕЛК-НЕЛК, което е с определен срок на валидност. Пропускането на срока за преосвидетелстване, неявяването пред комисията или констатирането на значително подобрение на здравословното състояние може да доведе до намаляване или спиране на пенсията. Пенсионери, които са започнали работа след пенсиониране и не са декларирали това пред НОИ, ако тяхната пенсия е обвързана с условието да не работят. Или тези, които са работили на длъжност, която е несъвместима с условията за получаване на пенсията, например лице, пенсионирано по реда на ЧРУ. 68 от Кодекса за социално осигуряване, ранно пенсиониране за работещи при специфични условия, което продължава да упражнява същата длъжност. Пенсионери, които са получили пенсия въз основа на документи, чиято достоверност може да бъде поставена под въпрос, например стаж от закрити фирми, стаж в чужбина, които не са били достатъчно добре проверени първоначално. НОИ има право да извършва ревизии и проверки на документацията дори години след отпускането на пенсията. Пенсионери, които живеят постоянно извън България, за тях контролът е по-засилен и изискванията за подаване на удостоверения за живот са стриктни. Тези, които получават социални пенсии за старост или други помощи, обвързани с стриктни критерии за доход или имущество. Всяка промяна в тези обстоятелства трябва незабавно да бъде декларирана. Получателите на наследствени пенсии, особено ако са деца пенсионери или преживели съпрузи, тези пенсии често са обвързани с условия като продължаване на обучение, липса на граждански брак или определен доход. Кой не трябва да се притеснява толкова много? Пенсионери, които получават обикновена трудова пенсия за старост, отпусната на база пълен осигурителен стаж и възраст, и при които няма съмнения относно достоверността на документите, представени при пенсионирането. При тях анулирането е изключително рядко и обикновено е свързано само с доказване на измама в началото. Пенсионери, които редовно си актуализират данните в НОИ, явяват се на всички контролни прегледи и стриктно спазват всички законови изисквания. Нека разгледаме няколко конкретни примера от реалния живот. Пример 1. Случаят с Гежа Петрова и инвалидната пенсия. Гежа Петрова на 65 години от няколко години получава инвалидна пенсия в размер на 350 лева месечно поради хронично заболяване. Нейното експертно решение от ТЕЛК е валидно до май 2023 година. За съжаление, в ежедневието си тя забравя за този срок и не подава на време документите си за преосвидетелстване. НОИ, спазвайки закона, автоматично спира изплащането на пенсията и от юни. Когато Гежа Петрова се усеща през август, че не е получила пенсията си, тя е изправена пред огромно предизвикателство. Трябва да мине цялата процедура по преосвидетелстване отново, което отнема време, нерви и усилия. Междувременно тя остава без доходи в продължение на няколко месеца, което е особено критично, ако разчита само на тази пенсия за своето препитание. Налага и се да вземе заеми от роднини и съседи, което води до допълнителен стрес и финансови затруднения.
Дори след като най-накрая мине ТЕЛК и пенсията й бъде възстановена, тя няма да получи пропуснатите суми за месеците, в които е била спряна, тъй като спирането е било по нейна вина. Пример 2. Историята на Геен Иванов и работата след пенсия. Ген Иванов на 62 години се пенсионира по стаж и възраст преди 5 години, получавайки пенсия от 700 лева. За да подпомогне семейния бюджет, той си намира работа като охранител на половин работен ден. Убеден е, че тъй като е пенсионер по стаж и възраст, няма никакви ограничения за работа и съответно не уведомява НОИ. В този конкретен случай за пенсии за стаж и възраст няма пряка забрана за работа. Но ако Ген Иванов получаваше и някаква социална добавка към пенсията си, която е обвързана с доход или с факта, че е неработещ, той щеше да е в сериозен проблем. Например, ако беше пенсионер по друг ред, който изисква да не работи на определена длъжност, или ако се ползваше от някоя от малкото останали схеми, при които работата може да доведе до спиране на изплащането. Но и чрез автоматичен обмен на данни с НАП лесно установява, че Геен Иванов е започнал работа. При такива специфични случаи може да последва спиране на плащането или отпадане на дадена добавка, а не анулиране на цялата пенсия за стаж и възраст. Но ако първоначално пенсията му е била отпусната по специален ред, например за ранно пенсиониране на лица, работили в особено вредни условия, където има изискване да не се работи повече на такива длъжности, тогава пенсията може да бъде спряна и дори да му бъде наложено да върне надвзети суми за определен период. Този пример илюстрира колко е важно да се информирате за специфичните условия на вашата пенсия. Пример 3. Семейство Георгиеви и животът в чужбина. Семейство Георгиеви живее в Германия от 10 години. Гежа Георгиева получава българска наследствена пенсия от покойния си съпруг, поради факта, че живее извън страната, но и периодично изисква от нея да представя удостоверение за живот. Документ, потвърждаващ, че е жива и има право да получава пенсията. Един път Гежа Георгиева закъснява с подаването на това удостоверение поради пътуване и други ангажименти. Автоматично НОИ спира изплащането на пенсията и, за да бъде възстановено плащането, тя трябва незабавно да изпрати изискания документ, което отнема време за издаване и изпращане от Германия до България. През този период тя е лишена от средства, а бюрокрацията по възстановяването е допълнително затруднение. Освен това, ако междувременно тя беше сключила нов граждански брак, дори и в Германия, тя би загубила окончателно правото си на наследствена пенсия. Пример 4. Младият студент и наследствената пенсия. Младеж на 25 години получава наследствена пенсия от починалите си родители. Едно от основните условия за получаване на тази пенсия е той да продължава своето редовно обучение в висше учебно заведение. Но и ежегодно изисква от него да представя удостоверение от университета, потвърждаващо студентския му статус. През последната година младежът решава да си вземе творческа пауза от ученето и не записва нов семестър. Той не уведомява НОИ за това. Когато дойде време за подаване на годишното удостоверение, той няма какво да представи. В резултат НОИ прекратява изплащането на наследствената му пенсия, тъй като основното условие за получаването й вече не е на лице. Нещо повече, тъй като той е бил длъжен да уведоми НОИ за промяната в статуса си, но не го е направил, може да му бъде наложено да върне неправомерно получените суми за периода, в който е бил без редовен студентски статус. Изключения, подводни камъни и неочевидни нюанси. Важно е да разграничим между временно спиране и окончателно прекратяване на пенсия. Не всяко действие на НОИ, свързано с вашия пенсионен статус, означава анулиране на пенсията завинаги. Често става въпрос за временно спиране на изплащането, до изясняване на определени обстоятелства или до представяне на липсващи документи. Ако причините за спирането бъдат отстранени в разумен срок, пенсията може да бъде възстановена, но обикновено без изплащане на пропуснатите суми за периода на спиране. Окончателното прекратяване е по-сериозно и обикновено настъпва при трайно отпадане на правото на пенсия или при доказана измама. Ето някои изключения, които трябва да знаете. Пенсии за осигурителен стаж и възраст. Тези пенсии са най-стабилните. Анулирането им е изключително рядко и обикновено е възможно само при категорично доказване на измама с документи, при първоначалното отпускане, която е повлияла съществено върху размера или самото право на пенсия. В повечето случаи, дори при работа след пенсиониране, пенсията за стаж и възраст не се спира или прекратява, а може да бъде преизчислена след придобит допълнителен стаж. Пенсии, отпуснати по междудържавни спогодби.
Ако сте работили в чужбина и получавате пенсия по международен договор за социално осигуряване, правилата може да се различават от вътрешното българско законодателство. Тези спогодби често имат специфични разпоредби относно обмена на информация, изискванията за документи и условията за изплащане. Затова е критично да се запознаете с конкретните условия на спогодбата, която ви касае, подводни камъни, които могат да ви изненадат. Напишете в коментарите какво мислите по въпроса, дали сте имали подобни проблеми или какво ви притеснява най-много относно вашата пенсия. Споделете опита си, харесайте видеото и се абонирайте за канала, за да не пропускате важни актуални новини и съвети, които могат да са от съществено значение за вашето финансово благополучие. Вашата подкрепа помага на тази важна информация да достигне до повече хора. Благодаря ви за вниманието и до следващия път.